А, минаваме си само на той и на долния етаж имаш право на автоматична. На горните е само единична. Давай, гаси това. Да. Аре, 20 секунди. А съм отдолу вече дали му мием. Да. Ама аз взех 4 има, после качих се на втория етаж, взех 4 има в гръб, се чух в постата. Еме, но не ми изключи изведнъж, защото бех мислял, ти викам сега те дали са убити или не. А, бе, стреляш това. Но така, момчета, 2, 1. А, аз ще минал тук или отдолу ли искаш? Ти ще дам тук не. Айде, за разнообраз. Тя включа лазера. Един дебне. Наше. Един тук ще излизат май. Един там ще излизат. Аз ще мина отвън. Наши двама отпред. Там. Убий го. Е, там има един. Брат, търчи ти жилетката. Давай по стълбите, а минем, а? Е, там има един брат, покри го. Е, там. Да, давай стълби. Давай, аз минавам на пистолет. Давай нагоре. Да, там аз заобиколя. Наши ли техен? Не, техен. Чакай, пъси. Аре, на три да се покажем и двамата. Готов? Едно, две, дай! Удари го, убий го! Давай! Давай напред, дай вляво! Ти вляво, аз направо! Един там! Давай.
пуснах нашата. Пуснах нашата. Айде сега се разпределете един коридора. Ударен! Аз. Аз я пуснах. Покривай. Аз ще ходя да паза напред. Един да дойде тук, аз ще ходя да паза напред. Ударен! Пазете бомбата.